Здравейте! Книгата на етажната собственост е задължителен атрибут, който има удостоверителна функция. Може да бъде в хартиен или в електронен вариант. В нея се вписват данните за самостоятелния обект, като предназначението му, застроена площ, идеални части от общите части на сградата в проценти, трите имена на собственика или ползвателя, а в случаите, при които собственик или ползвател е юридическо лице или едноличен търговец, се вписват данните като наименование на фирмата и БУЛСТАТ. Трябва да бъдат добавени трите имена на членовете на домакинството, които живеят заедно с собственика или ползвателя. Трите имена на обитателите, временно пребиваващи в обекта на самостоятелно правно основание повече от 30 дни. Датата на вписване и датата на отписване също трябва да бъдат посочени. Могат да бъдат добавени телефонни номера и електронна поща, ако собственикът разполага с такива. Домовата книга трябва да съдържа и уговорените между собственика и ползвателя права и задължения относно управлението на общите части на сградата. Всеки собственик или ползвател е длъжен в 15-дневен срок от придобиване правото на собственост или ползване, както при отдаване на самостоятелният обект под наем, да подаде декларация по образец за вписване на данните в книгата на етажната собственост. Може да намерите декларацията по образец от следния линк. Може лесно да си формирате книгата на етажната собственост чрез нашия софтуер за управление на етажна собственост Apsys. За повече информация не се притеснявайте да се свържете с нас.